Общински съвет Казанлък предоставя за управление, експлоатация и ежедневна поддръжка имот в землището на село Черганова, представляващо открита площадка за открито компостиране на зелени битови отпадъци на общинско предприятие, комунална дейност и поддръжка на инфраструктурата. Дейностите, които се поставят с предоставянето на предприятието, са прием на разделно събрани и предварително шредирани биоразградими отпадъци на територията на община Казанлък, обработка на постъпилите количества, разделно събрани и предварително шредирани временно съхраняване на произведения готов продукт – компост, извършване на мониторинг на инфилтрат в района на площадката за компостиране съгласно предоставен от община Казанлък план на мониторинг, одобрен от басейнова дирекция Източно-Беломорски район, град Пловдив. Водене на отчетност и докладване съгласно изискванията на наредба за разделно събиране на биоотпадъци и третиране на биоразградими отпадъци. Целите, които се поставят с предоставянето на имота, са произвеждане на компост, който да се ползва за нуждите на общината при озеленяване, подхранване на почвата на общински терени. Благодарение на компостирането ще се избегне необходимостта от изхвърляне или изгаряне на растителни отпадъци и ще се получи много ценен тор, който обогатява почвата с органични вещества.